Закриването на мотосезона за рокерите трябва да бъде с някакво значимо събитие. Така се стигнало до идеята да почистят паметника. Обществото има ангажимента да пази и да стопанисва подобни паметници. И ние като част от обществото изземваме тази функция. Почистването на паметника на братската могила е започнало още от вчера. Рокерите казват, че нито денят, нито паметника са избрани случайно. В момента, в който ценностите не се промениха, забравихме какво се е случило с тези хора, независимо дали са от Русия или от другаде. Да покажем, че всъщност се занимаваме и с полезни за обществото неща. Така в двата почивни дни мощният рев на моторите бе заменен с рева на моторната резачка и глухите удари на брадви и мотики. След няколко часа усилен труд пътеката към братската могила беше разчистена и разкри белия мрамор на паметника. Така рокерите се надяват, че мемориалът ще привлича повече хора, които да отдадат почет на загиналите за свободата на България руски войни. За TV7 от Добрич, Мария Добрева.